Здравейте! Този така изключително оригинален поздрав, като здравейте хора, момчета, момичета, баби, дядовци, лели, чичовци и така нататък. Се включвам аз, докато се чуете коя съм аз. Вероятно някои от вас са се досетили и с досада са си казали поредния безинтересен блогър. Най-вероятно сте прави. До сега никога не съм правила блог, но нали и аз като жабата, която видяла коня да я подковават, реших и аз да си вдигна моето красиво жабешко бутче, за да ми сложат подкова. Така. Дали с моя блог, извинявам се за грешката, но до сега съм водила блог, няколко блога и най-вероятно трудно ще започна да свикна да казвам вместо блог, но нали, все ще се научим. Дали моя влог ще бъде по-различен от другите влогове, честно казано, силно се съмнявам. Но нищо не ми пречи поне да се опитам. Извинявам се за много лоша светлина, която виждам, че съм си направила за първото включване, но така, нали, поне изглеждам по-млада, понеже лицето ми така. Така, всъщност, каква е разликата между моя влог и другите влогове? Разликата е, че повечето влогъри, доколкото виждам, са на някаква възраст 20 плюс или 20 минус, аз съм на 30 плюс. Така че се предполага, че трябва да ви говоря за някакви по-сериозни неща. Това дали ще се случи, нямам никаква представа. Това, което ще се опитам е да не създавам някакви изкуствени смехове, което забелязвам, че много блогъри правят. Мисля такъв... Да, ето това най-вероятно е първото нещо, което ще трябва да изрежа. Нали, ау и така нататък. Но много от блогърите се опитват по някакъв начин да копират други успешни блогъри, мислейки, че всяка втора дума, която казват е супер смешна и някакси прекъсвайки, оставяйки такова някакво празно тишина, в която се предполага, че среща зрителя се смее, държа да ви кажа, че много често зрителя въобще не се смее. Нали, както и аз сега в момента се смея, но сигурно половината от вас се среща и викат тази тъпа патка за какво говори и дали си мисли, че наистина е смешна и интересна. Най-вероятно не съм ви смешна и интересна, но нищо не ми пречи да опитам и да видя какво ще се случи. Така. Всъщност, първоначалната ми идея за влог беше аз да гледам някакви клипчета в YouTube, най-вероятно, така най-често наречените viral videos, и да пускам реакциите си на тези клипчета. Но това за сега се оказва доста сложно за мене от към софтуер. Тоест аз мога горе-долу да разуча как се случва така, че да си монтираш, нали, аз тук да ви говоря, пък е тук някъде да се показва клипчето, което гледам и нали да се показва моята реакция на това клипче, но не съм си харесал все още софтуер, не съм го разучила и така нататък, а вече много ми се иска да направя някакво клипче и за това нямам търпение и ви пускам едно клипче, без да имам изобщо кой знае каква интересна концепция за клип и така нататък. Всъщност, концепцията, която имам за клип този път, за първи мой клип, идеята е неща, които научих по трудния начин. Тоест някакви уроци в живота, които съм ги научила, въпреки че някой може да ми е казал съвет, това нещо го прави така или не го прави така, аз съм си решила и съм си казал, не, аз съм много умна, така ще го направя и съм се издънила, нали, по възможно най-лошия за мен начин. Има много такива неща, сега съм написала 12, не мога да броя. Да, 12. И кои са тези 12 неща, за които съм сетила днес? Това не значи, че са най-важните 12 неща, които човек трябва да се слушва в тях или трябва да не прави. Просто това ми е дошло на ум. Много обичам да си пипам косата, това ще го забележите в последствие на следващи клипове, ако реша да продължа да си излагам. И така, първото нещо. Ако решите да ядете някакви мазни храни, или храни, които трудно се перат, да речеме някакво сладко, червено, или да пиете вино, или въобще някакви такива неща, които по принцип трудно се перат, не сядайте да ядете с най-любимите си нови дрехи, защото почти гарантирано по законите на Мърфи, на Марко Тотев и така нататък, вие ще ги изтапате. Значи последния път, когато мен това ми се случи, беше когато реших да си отварям един буркан с Сусамов тахан, не Сусамов, а Слънчогледов, и като го отворих, мазнината от тахана се разля по всичките ми дрехи. Така, това също да, освен нали, не дейте да ядете. Чакайте малко да върнат значи така. Блестящо повече слънцето. Ужас. Така. Освен да не ядете с такива дрехи, не дейте да отваряте консерви и всякакви буркани, от които нещо може да се разхвърчи. Защото
Почти винаги, когато нещо може да се изцапа и то в най-лошия момент, примерно когато бързате или когато това ви е любимата дреха, която няма как да изперете и така нататък. Няма да ви давам полезни съвети как да махате мазни петна и така нататък, нали? Нищо, че съм майка, нали? Майките ги можем тези работи понякога. Не знам аз доколко съм типична майка и може би скоро ще разбереме. Така. Номер 2. Да, въпреки че аз изглеждам на някаква вероятно преклонна възраст, повярвайте ми, аз съм била млада и аз съм ходила по заведения и аз съм пила така нататък. Това всеки го е правил в България, но нали, все още си спомням тези години, не съм толкова престаряла. Така, това, което искам да сложа на второ място е, никога, когато излизате, не казвате, аз излизам за малко, излизам да изпи на само едно, излизам само за половин час и така нататък. Значи, обикновено най-сериозните запои при хората се случват, именно когато излезете и си кажат, аз имам да изпия само едно малко. Да, адмирации, знам, че има такива от вас, които като го кажат, това е наистина това правят. Отиват, пият едно малко и се прибират. Аз не познавам много такива хора, аз не съм била една от тях. И винаги, когато съм казвала, аз отивам само за едно малко, съм се прибирала на сутринта в 7-8, не знаеки къде е примерно тук с разчорлена коса, с изгубено, да речеме, портмоне, телефони, ключове и така нататък. Има една песничка, първата песничка на Lady Gaga, Just Dance, която общо взето се мисля, че някой е писал за мен. В смисъл такъв, нали, девойката се чуди къде е телефона, къде са и ключовете, къде е пиенето, не знае къде се намира заведението, в което се намира, в как се казва заведението, в което се намира, не къде се... Така, да. Ето, за първи път се объркахме. Не за първи, но не ми обръщате внимание. Така, както и да е. Просто, как са казали старите хора, голяма дума... Голям зала клъпни, голяма дума не казвай. Защото обикновено това, което кажеш, че никога няма да го направиш, точно това правиш. Да, това в по-генерален план, така може да се каже. Никога не казваш, че няма да направиш това, което не искаш да направиш, защото точно това ще направиш. Така. Номер 3. Което ми е най-пресният случай на мене. Никога не започвай диета преди Коледа. Значи това е най-голямата тъпотия. Това, че вие сте се качили на кантара преди Коледа, сте видяли някакви стъписващи килограми, както аз направих преди една седмица, и сте си казали, имам една седмица да влезна във форма, значи няма такова нещо преди Коледа, нямате една седмица, особено ако сте майка на 30+. Нали? Защото най-вероятно трябва да подготвяте някакви коледни сладки, коледни вечери, така нататък. Коледни вечери чак не. Но коледни сладки, значи просто няма как да правиш коледни сладки и да не ги опиташ. И въобще преди Коледа се пазаруват, правят се някакви планове за суфри, за приготвяне, за събиране с приятели, семейства. Просто е безумно да се почне диета преди Коледа. Първо, че едва ли ще успеете да спазите няколко дена преди Коледа. Налечете да кажем си, кажете, имам няколко дни преди Коледа, с тях ще се опитам. Не, няма да стане това нещо. Постоянно се говори за храна преди Коледа. И другото, което ако случайно сте постигнали някакъв успех дните преди Коледа и в деня, в който дойде бъдни вечери, Коледа и така нататък нова година, вие ще натъпчете отново като прасе. Защото, честно, нали, да си признаем, хората, които стигаме до нуждата от диети, не е защото сме много слаби, много добре може да си контролираме желанието да се тъпчем постоянно с някакви неща. И така, просто не почвайте диета преди Коледа, защото аз се почнах, спазвах едва дена и в момента си се тъпча пак като прасе и ще започна след Коледа. И така. Другото, което е много актуално за моите любими съграждани в момента, но ще се дали ви кажа от кой град съм. Естествено, който ме познава, знае от кой град съм. Аз живея в един град в момента, в един малък провинциален заспал смотан град. Да ме извинят моите съграждани, заспал и смотане. Който в момента се прави ремонт, цялостен ремонт на канализацията. Искам да ви кажа, че града прилича на бомбардиран по време на Втората, Третата или която там да е световна война. Всички улици са разкопани, навсякъде има дупки, калища. Трудно е да не знаеш сутрин като тръгнеш, не знаеш по коя улица трябва да минеш, защото в следващата отбивка може да се откаже, че е разкопано. Това е, между другото, по-малката част неудобство. По-неудобното е, че най-редовно спира водата. Ама най-редовно спира водата. Нали, то логично е, като се прави ремонт на канализацията, че спира водата и човек си казва, че е за по-добро, обаче в даден момент почва да става много изнервящо.
Още по-изнервящо е не когато ти спре водата, а когато имаш вода, обаче тя се църка и така мъничко, мъничко и не можеш нито да пуснеш пералня, нито да си пуснеш бойлера. Въобще много е забавно, много е приятно, седиш и баеш и се надяваш тя да дойде. Та моят съвет е, ако знаете, ако живеете в моя град или в друг такъв град, в който знаете, че водата може да спре, и ако в момента има вода, и вие имате такава коса като мене, нали, която не се измива с едно канче вода, примерно. Имате нужда от малко повече топла вода. Значи, не си отлагайте, не дейте, не стойте, не четете във Фейсбук, не говорете по телефона, не гледайте един филм и си кажете, ще влезна след половин час. Защото е много вероятно след половин час, когато решите да влезете в банята, водата вече да я няма. Да е спряла. Което също ми се случва съвсем скоро, нали? Да. Така. Номер 5. Сега, тук съвета е за майките си, за майките, тъй като, както разбрахте, аз съм майка, имам дете на 3 години и 8 месеца. Не, че ми личи много по-къл, но нали така, да. Всъщност, той съвета, може би всички останали хора са достигнали до този извод много отдавна, но аз достигам чак сега до него, нали, понеже руса, нали, да. Всъщност не съм естествено руса, но се извърсявам, за да не заблуждавам хората погрешно да си мислят, че имам някакъв интелект повече, който при мен явно не е наличен. И така. Значи, съвета е, ако имате дете, което е много страхливо и се плаши от шумове, от гърмежи и всякакви такива неща, оправи си светлината. Колко самумна трябваше просто да пусна пердето. Направо простълто. Както и да е. Ако имате такова дете като моето, което се стряска от такива неща, не го водете да гледа заря. Значи това е просто най-голямата глупост. Всъщност аз не съм си водил детето да гледа заря, но понеже тук имаме отсреща, аз живея на края на града, срещу нас има една винарна, там вероятно хората са празнували някакъв празник и си бяха пуснали фойерверки, които се виждаха идеално от нашата тераса и се чуваха. И аз въодушевена си заведах детето на терасата да гледа фойерверките. Значи не си водете страхливото дете да гледа фойерверките, защото ще се оплаши още повече, ще почне да реве още повече, да не иска да стои самичко в стаята и така нататък. Предполагам, всички майки отдавна са стигнали този извод, но ако има други такива руси, красавици като мене, които халхаберци нямат явно от отглеждане на деца, да не си водете страхливите деца да гледат неща, които са шумни, цветни и така нататък. Да. Другото, което ми се случва много често в последно време, е пазаруването с кредитни карти. Не пазарувайте с кредитна карта, ако не сте сигурни какво сте харчили до момента. Тоест, контролирайте си разходите по някакъв начин. Не да си казвате, аз това ще плащам другия месец, другата седмица, по-другия месец и така нататък. Защото като дойде другия месец, другата седмица, другата година или когато трябва да си внасяте лимита или как там се казва и може да ви се завие свят. И така ли че вие пак ще опрете до тая карта. И въобще с тая карта, когато пазарувате, никога не си казвайте, ама аз само сега, само за това. Значи, стигнете ли до такава карта, правете си сметката, че рано или късно вие ще почнете да харчите от тая карта повече, отколкото имате възможност. Нали, аз успях горе-долу 7-8 месеца, след като я бях взела, да харча някакви минимални суми от нея, само когато наистина ми се налага, но в даден момент почваш да харчиш повече. И става така, че този месец харчиш едно, следващия го внасяш, теб се налага пак да почнеш да харчиш някаква сума от картата, защото ти си внесъл една голяма част от парите си, за да погасиш сумата по картата. Правете си сметка на парите. Очевидно руски жени не го може това. Всъщност не е вярно. Много руси жени го могат това нещо, но нали аз... Те си правят сметката на парите на други хора. Ако ме разбрахте, нали? Не знам да не ме разбрахте. Така. Не пазарувайте с кредитна карта. Да, номер 7 ми е. Много важно, отново за майки, може би това не го знаете, но аз ти го казвам. Ако някога сте играли някакви игри във Фейсбук, знаете всички игри във Фейсбук, печелите някакви пари, монетки, жълтички и така нататък. И в един момент може да си купите някакви по-скъпи продукти, които за да ги купите ви трябват някакви специални монети, които за да ги имате, трябва да похарчите наистина ваши истински пари, което обикновено става, като си ги платите с карта през сайта. Сега, аз съм имала глупостта да играя някакви такива игри на времето и съм решила, че мога примерно да си позволя този месец да дам $3, да си купа 1000 жълтици. Да речеме, не знам в коя игра в момента, не се сещам какви игри играя в момента, но на времето съм играла някакви игри. И както и да е. Въпросът е такъв.
Ако имате такова дете като моето, което обича и то да играе на игри, му пускате игри във Фейсбук, за да си убивате времето, за да не ви мрънка детето и така нататък. Нали, няма значение, що го правите. Значи, ако детето ви играе такива игри, и ако вие някога сте си пазарували такива монетки, жълтички и така нататък, много, ама много внимателно го гледайте какво натиска. Защото прозорчетата за закупуване на такива монетки и жълтички с истински пари скачат навсякъде. Децата цъкат навсякъде. Нали? Те, ако са, колкото моето на 3 години, естествено не могат да четат и не разбират какво натискат. И въпросът е такъв. Веднъж, ако сте пазарували през Фейсбук, такива жълтички, Фейсбук запомня данните на картата ви. И после сте на само един клик разстояние, за да си похарчите парите за нови следващи жълтички. И понякога офертите, които изкачат в разните му изкачати прозорчета, не са за 3, за 5, за 10 долара, ми са за 100, за 200, за 300 долара. И така нататък. Всъщност, това не съм го научила по трудния начин. Помислих, че съм го научила по трудния начин, когато си помислих, че има една игра Train Station, която моя син играе, тя е с влакове. Помислих, че е похарчил 100 долара за специални монетки в тази игра. Всъщност се оказа, че съм го спряла точно преди той да цъкне вече копченцето, с което потвърждава транзакцията. Но наблюдавайте си децата, нали, те, колкото и да са хакери на 3 години, не могат да четат и не ги интересува, нали, че похарчи 100 лева за тяхната игра. Така. Другото, което го научих това лято, което може би малко умно звучи, но все пак. Ако излизате през лятото навън и случайно, налага ви се да излезете и започва да вали дъжд. Просто няма как да не излезете. Не си обувайте дълъг панталон, под предлог, че нали като вали дъжд, е по-добре да сте с дълъг панталон, за да ви е по-топло, или за да се намокрите по-малко и така нататък. Не. Значи, ако ви завали проливния дъжд и сте с дългия панталон, дългия ви панталон ще се намокри и ще си стои мокър. И дори когато спре да вали, ще си продължава да си стои мокър. Докато хората с къс панталон, с къса пола и така нататък, просто кожата съхне много по-бързо от плъта. Техните крака ще си бъдат сухи, а вие, особено ако имате работа, която в продължение на 2-3 часа, ще продължавате да се кибичите с мокрите и влажни крака. Аз тази година така си правих татуировка, понеже трябваше имах уговорен час. Тръгнах за тато студиото, заваляме дъжда, си обух дълъг панталон, предварително. Дъжда спря да вали преди да стигна до тато студиото, но панталонът ми беше подгизнал и през цялото време, докато ме правих татуировките, на мен краката ми бяха мокри и влажни. Можех да си спестя, нали, това прекрасно, приятно усещане за влага и за мокрина и така нататък. Но татуировките са ми хубави. Така, следващото. Да, внимавайте, много внимавайте какво пишете, ако ползвате служебен скайп. Защото на мен много скоро ми се случи, тъй като аз работех на 2 места, в момента не работя, затова имам време да правя такива клипчета. Така, работех на 2 места и съответно съм си сложила някакви приятели в листите на двата служебни скайпа, тъй като няма как, нали, не през цялото време, естествено, човек, докато е на работа на компютъра работи, това всички го знаеме. И съм си сложила някакви хора, които си мои лични приятели. И всъщност с това, което обсъждах, дори не го обсъждах с мои приятели, а с клиент на фирмата, в която работя, в която ставаше въпрос за възстановяване на една сума. Сега да не влизам в подробности. Но, много внимавайте, когато на клиента на фирмата от служебния скайп казвате: аз това ви го правя по мое лично осмотрение. Бъдете сигурен, че управителя на моята фирма никога няма да го направи това нещо за вас. Значи не го пишете това нещо, или ако го казвате по скайпа, само го кажете, ако говорите с човека. Защото ако го напишете, може да получите много приятно обаждане от вашия шеф по-късно, казвайки: вие защо сте казали, че аз такива неща не правя и така нататък. Просто много внимавайте служебните скайпове, защото не се знае кой, кога ги чете, как ги проверява и така нататък. Да. Номер 10. Това пак става въпрос за говоренето, тъй като на мене аз често говоря по телефона на чужд език. Толкова често не говоря, но да речем и поддържам си контакт с някакви приятели, които говоря предимно на английски или на испански, включително с един бивш възлюбен. Така, искам да ви кажа, когато говорите по телефона на чужд език и сте около, да речем, ваши роднини, да речем, майка и баща, или хора, които искате да се представите пред тях културно, дори те да не знаят езика, на който говорите,
моля ви се, помнете, че думичката секс обикновено е секс на всички езици. И когато кажете секс, може да говорите на английски, на китайски, на пашту, на фарси, пашту се казваше, не пашту. Въобще на какъвто език да говорите, като кажете секс, хората разбират, че говорите за секс. После може да кажете, че сте обсъждали световния мир или въобще възможността за съществуване на извънземни или сте обсъждали някаква теологични въпроси и дилеми, значи никой няма да ви повярва, ако са ви чули да казвате секс. Така. Номер 11. Ако сте такива като мене хора, които творят някакви неща, понеже аз пиша стихове, разкази, публикувам снимки, дрън, не че мога да правя хубави снимки, но ги публикувам. Така. Ако сте такива хора като мене, да речем ги публикувате тия неща в някакви групички от хора, много хора членуват разни фейсбук групи, публикуват в форуми и така нататък. Когато публикувате нещо, не си представяйте като мене предварително положителните реакции на хората. Нали? И когато го публикувате, да ходите да цъкате... застана ми зле косата. Да ходите да цъкате по 300 пъти, за да проверявате кой го е коментирал, кой е писал, кой е казал и така нататък. Това е просто ужас. Колкото се може по-бързо се отучете от този навик, защото почвате да пишете само заради коментарите на другите. И аз, въпреки че това съм го осъзнава много отдавна, се усещам, че все още продължавам да го правя това нещо, което много лошо влияе въобще на творчеството, ако сте така творческа личност, която иска да изразява себе си. Не ходете, не проверявайте, не цъкайте по 100 пъти, понеже понякога може да имате една представа за вашето произведение, хората да не го харесат и това да ви повлияе, да речем, много отрицателно. Друг път нещо, което може да не вас да ви харесва толкова, на хората да им хареса. Просто не ходете, не проверявайте по 100 пъти, нямайте някакви предварителни нагласи и очаквания. Нали, знам, че за един творец е много трудно да няма... Нали, творец, как хубаво звучи. Много е трудно да нямате никакви нагласи, когато пишете, особено когато сте вложили някакви много сериозни усилия в това нещо, но колкото се може повече се абстрахирайте от това нещо, колкото повече очаквания имате относно това, колко и дали хората ще харесат това, което сте направили, толкова по-лесно и по-приятно ще ви я дотворите. И така. Казах аз като един Микеланджело, нали, който имат опит с творението направо. Така. И последното 12-то нещо, което искам да ви кажа. Когато правите влог, видео, не си мислете, че нещата и думите право така ще ви изкочат в ума магически. Значи, нахвърляйте си някакви неща предварително на бележки. Аз тук си нахвърлях точно 5 изречения. Искам да ви кажа, че ако бяха 15 или 50, щях се справя много по-добре. Но, което искам да ви кажа, че изобщо не значи, че следващия път, когато и ако правя такова видео, аз ще си захвърлям по-сериозни бележки, защото аз обикновено съм Съм човек, който грам не си взима поука от нещата, които би трябвало да си вземе поука и повтаря едни и същи грешки до откат. За щастие знам, че не съм единствената, има много такива, като мене сред вас. Така. Ако случайно това видео ви е харесало, може да го харесате. Няма да ви карам да се абонирате за нищо, тъй като все още не знам, въобще ще си играли да правя някакъв специален канал. За сега ще го публикувам в моят си стандартен канал в YouTube, където даже не помня какви клипчета съм качвал. Мисля, че имам някакви клипчета на котките ми от преди 6-7 години и така нататък. Ще видим какви отзиви ще получа ли въобще някакви отзиви от вас. И ще видим, ще продължим да бъда влогър. Или просто ще се появя и аз като вайрал видео, нали, хората ще смеят и ще реагират на моето смешно клипче. И така, ако някой е издържал да изгледа моите глупости до края, много съм ви безкрайно благодарна. Не се чудете това ми е микрофона, просто техниката ми е доста зле и се оказа, че ако микрофона стои така далеч, че да не го виждате, няма да се чува това, което казвам. Затова ще трябва да гледате, нали, това нещо тук пред устата ми. Нали, съжалявам, ако ми напомня за нещо по-сексуално, но това е доста тънко, нали, за да... Така, да спрем до толкова преди да съм навлязла в някакви такива теми. Тая тема ще навлезна в нея със сигурност, ако продължа да правя влогове, но нека да не ви стресирам още от първия път. И така, мога да ви кажа приятни празници, защото най-вероятно едва ли ще правя друго клипче. Аз още нямам нито един почитател, но вече ви обяснявам кога ще правя следващото клипче.
Така, както и да е, едва ли преди около празниците ще правя нещо друго, ще ви оставя с това клипче да си го харесвате, да си го гледате по празниците. Затова ви пожелавам весели празници, приятно изкарване, да си изкарате много хубаво на Нова година, да бъдете с семейството на Коледа и надявам се да продължиме да си комуникираме, така да ви заливам с безмислени видеа и поне някои от вас да ги харесват. Чао от мене, хубав ден и весели празници!